Здравейте! Купих нови огледала за мотора, защото тия са малко лимбизикави и ще казвам много вибрират. Тия естествено са от AliExpress също, но изглеждат доста по-стабилни, доста по-скъпи. Скъпи, около 60 лева нямат и толкова, но значително по-добро качество и с истински карбон тук отзад. И сега ще ги инсталираме, да видим как седат. Добре, нося, ето. За котитата. Ела, пис. Къде отиде, бе? Ти яде, де. Ето това са крепежните елементи. И нека ги сложим сега. Ето ги огледалата. Много ми харесват. Почти никакви вибрации. Вижда се прекрасно. Много съм доволен. Много ми харесва.